Пепи, с кой си днес тук в склада на Holiday Heroes? Ами, тук съм с колегите си от клуб Местност в Студентски град, сервитьори, бармани, управители, които не сме на работа, сме тук. Другите, които не са на работа, ще дойдат като почиват. Когато твоите колеги ти казаха за днешната акция, каква беше емоцията, която изпита? Ми, изобщо не съм се замислил, просто се мислих, че страшно много хора имат нужда от това нещо и че нямат възможност да бъдат щастливи на Велик ден, защо като нямам финансова възможност да не я направя смисъл с труда си, който мога да дам. Благодарим ти, за което знам, че твоите колеги от Masons не са за първи път част от кампанията на Holiday Heroes. Ти самия знаеш и в какви етапи и в какви части от акциите ни са се включвали? Еми да, смисъл някои от колегите са идвали вече. За коледната кампания мисля, че са се включвали. Преди това още няколко инициативи имат, но има и хора, които не успяха да дойдат, защото все пак заведението ни работи и няма как всички да дойдем едновременно, но поетапно ще идваме. Ти самия за първи път ли се включваш в подобна кампания? Да, за първи път ми е и се чувствам много щастлив, че ще предизвикам някъде в България усмивки на хора, които имат нужда. Защо избра да си доброволец? Еми пак ви казвам, защото знам колко много мъка има в хората, нямат абсолютно възможност, нямат какво да ядат и е страшно това нещо. Защо да не помогнем да ги направим щастливи? Няма по-хубаво нещо от това да предизвикаш усмих в някой. Какво е твоето пожелание към всички семейства, които ще получат празнични пакети? Ми пожелавам да бъдат най-вече здрави, да не се предават, колкото и да ме трудно. И ние ти благодарим, че си днес тук заедно с твоите колеги. Стискаме ти палци за представянето ти в състезанието за най-добър бармани през 2018 година.